Мунчо мънкя мъчно. Тъкмо това видяхме в интервюто на дезертиралия вече бивш президент Румен Радев в предаването Панорама по БНТ 1. Там той 40 минути почти безкритично пелтечеше своята посредствена демагогия, без да каже абсолютно нищо съществено. Това интервю носи нулево информационно съдържание. Той не можа да отговори на два от най-елементарните въпроси. Първо се разбра, че няма партия, с която да работи, не е основал и не е организирал нищо. Постоянно говореше за неговия екип, без да назове нито един човек от този екип. А очевидно, след като се раздуха всичко с нашата България, са дали отбой и са решили да не продължават с това име поне към този момент. Манол Пейков намекна във Фейсбук, че въпросите към Румен Радев са били предварително изпратени на него, за да бъде подготвен. И той въпреки това изглеждаше толкова неподготвен. Водещия Бойко Василев привидно задаваше остри въпроси, чието отговори биха искали да чуят всички критици на Радев. Но след това абсолютно безкритично и без грам забележка оставяше Радев да говори куп лъжи. Най-вече покрай спирането на газа от страна на Газпром и Путин през 2022 година, а не отказа на България да приеме руски газ тогава. Отличникът на Живковата школа ръсеше клише след клише и не отговори конкретно на нито един въпрос. Той се провали на толкова елементарно и базово ниво, дори на въпроса вие ляв, десен или центрист сте. Той остави на публиката и журналистите да преценят това. Това е абсолютно несериозно. Освен това се появиха множество приказвачи на приказки от 1001 нощ да обясняват как той не е проруски, че това абсолютно не е вярно и че Боташ или не било негово дело, или не било въобще неизгодно за България. Вчера Румен Радев даде ясно да се разбере, че той е руски актив. През цялото време, когато говореше за Европа, той ни даваше за пример Унгария. Унгария на Орбан, която под негово управление вече официално е под България в измервателите на жизнен стандарт, след като няколко дни преди това даде за пример САЩ, Русия и Китай за това как трябва да се развива икономиката на България. Моля, в общи линии Румен Радев не каза почти нищо ново, това, което е казвало и преди, но забележете, когато не го прави от пиедестала на президентската институция, колко олеква и колко безмислен политически лидер изглежда. И специално за копейките, които се пеняват в коментари не само под мои публикации, а под на всеки, който критикува Радев, искам да ви обърна внимание, че този човек не спомена нито един път името на Боко и Шиши. Говореше за олигархията, но без да я назове, и това идва от устата на човек, който се кланя на Путинова Русия, която е създала, организира и поддържа христоматийния пример за олигархия в света, по който се ръководи и нашата такава. Между другото, гражданинът Радев получи 40 минути национален ефир по обществената телевизия, която по закон е длъжна да защитава плурализмът. Дали това означава, че ще бъдат предоставени по 40 минути безкритично да си леят мислите и на другите политически лидери, те първо предстои да видим. А за всички, които очакваха да видят един силен политически лидер в Панорама, най-вероятно останаха разочаровани, защото